46 000 лева ще бъдат отпуснати за разкопките на крепостта до село Храстово. Чрез финансирането археолозите ще могат да продължат проучването, започнал в началото на тази година. Ами идеята е да довършим първо тези сектори, които са около източната крепостна стена и да ги разширим именно там, както отвътре на крепостните съоръжения, тъй като там се разкриха части от жилища, включая и такива, които са горели по време на превземането на крепостта. Това ще ни позволи реално да завършим консервацията на разкритите крепостни съоръжения на едно така, по-добро ниво, отколкото ги заварихме. В продължение на 2 години разкопките се финансираха единствено от община Крумовград. И резултатите са налице, както може да се очаква. Цялостно разкриване почти на източната крепостна стена с двете големи кули там, с проучванията на некропола и църквата в западната част, с разкриване на жилища също в източната част, с рова пред крепостната стена също. Интересни находки. В края на месец юни крепостта бе заснета от въздух и от земя с цел създаването на 3D гид. Той ще даде възможност за виртуална панорамна обиколка, която да покаже различни точки от разкритото до момента на крепостта.